Ние с публикими и едиционерата реята емисионият лайтме. Паспушиме ве вероре на едиционерата реа до мунтън дичи. Си поноват паспушиме, пора да си бъдат пушим паспушиме. Сайн зек доед вješта, а докет комисион пар емисион ве шуме шумта тьера. На андичните премтен мъджашта тор на ора нязет, ветъм на Алмакос. Лайтме, лайтме, натедит, тавъртетът ме идит.